Избрах да уча в Техническия университет София, тъй като той беше най-добрият избор. Техническият университет ми беше първото желание, заради това избрах него и съм изключително щастлива от избора си, тъй като завършвайки вече първи курс, не мога да бъда по-доволна от избора, който съм направила преди една година. Първата ми сесия наистина си беше екшън, тъй като сесията ми съвпадна точно с конкурсът Мис България и ми беше изключително напрегнато и за едното и за другото, но тъй като аз поставям образованието си преди всичко останало, аз си взех успешно сесията. Човек, когато си постави нещо за цел и си я преследва до края и влага най-доброто от себе си, нещата се получават. Имам кауза, тя е свързана с закупуване и оборудване на външни дефибрилатори. Идеята ми е да започна от моя роден град, Димитровград. Имам и идея да поставим такъв и в Техническият университет. Много млади хора избират чужбина пред това да останат в родината си, но аз избрах да остана в нея, тъй като съм на мнение, че е важно младите хора да останат и да подпомагат своята родина. Аз също избрах да остана тук. За мен най-важното е да се реализирам наистина в сферата на програмирането. Записала съм тази специалност с причина, така че се надявам не само да следвам образованието си тук, но и да се реализирам и да работя в България.